Здравейте, хора! Днес ще играем на старата Brawl Stars. Не знам какво ще натисна това. Банко. Така. Сега, нека и ще отворим кутии. Не, всъщност задължително ще отворя кутийки. Нека да започнем с този малкия бокс. О, Рико, добре. Първи герой, който събирам. Сега Сега отваряме биг боксчета. Добре, сега да отворим другия биг бокс. Нищо не ми се пада. Сега ще отворим мегабоксовете и не знам дали ще ми се падне. Нищо, поне имаме нов герой и той е Рико. Даже мисля да си ги апгрейдна и двамата. Ще апгрейдна Шелито и ще се минавам квестовете. Нека първо да играем с Шели. Квесто имаме? На Бробол или на Джемга? Брат, ще играя първо на Бробол. Не! Ще играем на Social, да. Защото ми е любимия малко. О, сега то с малкият тапанар идва. Симеон. Аз ще му кажа, че снимам видео и нищо няма да стане. Симеоне, тук съм! Снимам видео за YouTube. Снимам видео за YouTube. Сега биваме тези кутийки. Само да кажа, че тук е малко трудничко, защото са истински опоненти. И са добри. Защото знаят как... Махай се. Събрах се тук някакви тъпаци. Имаш едини. Ти си много готин, бе, виж. Имаш едини. Да, имам. Не, ще ме убият. Не, майко, останахме 444 кръв хора. Трябва да се спасявам сега. Добре, айде, ела. Твоята майка не дава да си спере. Твоята майка, тя вода я зеле. Така, ето буш, молата, искам да го убия. Крова. Не. Була трябва да убият, мисля, или то скро. Брат, what the fuck, как ми се измъкна? Брат, как ми се измъкна? Брат, то е много тъпо. Була е много прост. Ама не, това сега всички са ненормални. Умля. Нищо. Ето тук имаме бокс, че дай да го отвориме. Да, то става да ми се падне нещо. Продължаваме да играем с Шелито. Сега трябва да вземем тази кутийка. Ей, Симо, коя ти е любимата кола? Бялата. Та с Мерцедес, там. Не ме настъпвай. Аз обичам Мерцедес. И аз. Няма такава кола. Има такава кола. Моля? Има такава кола. Да, ти не знаеш ли? Еми, това, че не си я чула, не означава, че няма. Не, ще ме убият. Спасение. Брат, много ми бъгва тази игра. Ой, брошка, и аз искам и аз. Брат, не разбира, тут си го, мале, не знам как го убих даже. Просто спамих. Сега трябва да ми се заведе малко хелта. О, не, Едгар Чох. Тук не е чак толкова чупен. Тук съм, моето момче. Ела ми. Добре, заради си супер, ми скочи. Скочи ми, давай, скочи ми. Ха-ха! Спечелихме. Първо място, добре. Сега ще взема Нита. Втори герой за днес. Така. Е така. Да най-много купи. Майко, тия съм много тъпи. Давай, предпоследна игра. Не, всъщност. Ще изиграя
Тази и още две и спирам видеото. До края на видеото поне още един герой, ако се взема, ще е много добре. Добре, давай, спами. Умрях. Да, була моят по-добър чел. Не знам. През това време ще събирам и това видео, като събере 8 лайка, ще направя част 2 и ще ви кажа как да се изтеглите с тази игра. Ако искате. Така. Франка. Не, това ще ли май ще ме уби. Също, знаеш кога ще рискувам? Сигурно, по-добре да не рискувам, по-добре си взема една кутийка. Но ето го шелето. Добре, сега. Молата да се заредя супер. Молата. Я заредих сигурно. Добре, тимваме са. И не очаквам, но ще я изненадам. Не. Давай. Не. Нищо. Второ място. Изпълних квест. Сега ще отворя нещо. Отваряме кутийка и взимаме. И тук ще отворим кутийка. Но вдигна само Лорико, аз искам да вдигна Шели. Добре, давай още една игра. Молата. Искам нещо. Молата. Нещо хубаво. Молявам те. Ще ти кажа аз на тебе едно барли мръсно гадно. Айде, убихме го. Знам, че не съм много добър, просто и мисля следващото видео или да бъде пак opening на Matfoot, или да бъде на Brawl Stars. То ще е утре видеото. И двете. Или и двете ще кача утре. Само трябва да събера още малко пакети в Matfoot. Добре, умря тос. Не! Умря. Дай да видя дали имам нещо да взема. Не сигурно няма. 3 купи. Мисля това да бъде от днешното видео. Влизайте с канала, лайкнете видеото и на 8 лайка, както казах, ще има втора част. Айде, чао!